Прекалено издължените опашки бяха премахнати чрез специална камуфлажна система за кожна реконструкция. Щадяща и високо специализирана техника, създадена за корекция на витилиго, пигментни петна и цветни белези. Често виждаме опити за корекция, при които върху тъмен или лазерно третиран стар пигмент просто се поставя плътен светъл или жълт телесен цвят. Това не е камуфлажна система, това е покриване. При такъв подход пигментът стои кредаво, губи прозрачност, а при бъдещо лазерно третиране може да реагира непредвидимо, да посивее или да потъмнее заради състава си и взаимодействието със светлината. Именно от тук идват историите за жълто, което остава сиво, или светъл цвят, който се разваля. Камуфлажната микропигментация е нещо различно. Тя е описана в дерматологичната литература като метод за перманентен камуфлаж при стабилни състояния като витилиго, белези и хипопигментации. Работи се не с идеята да изсветлим зоната с един плътен цвят, а да я интегрираме оптично. Това не е просто чист титаниев диоксид и не е просто светла или жълта боя. Разликата е фундаментална. Едното е замазване, а другото дермална корекция.